режим на... Да се вижда. И ако има някаква Мишка. друга картинка, да не текст. Включете нещо по-такава презентацията. Ами да, има там разни на архитектурата, например. Венци, от време на време е така малко нататък мръдвай, да може лицето да ти е към мене. Много гръб си ми дал. И тогава идва в гръб другия. Чакай сега на нас. Не снимаш ли? Може да ръкомахаш, така да обясняваш, но поглеждай към Венци, за да може да се вижда лицето, така. Още малко се обърни към камерата, лекичко към камерата, без да гледаш, не така. Към Венци, но просто профилът се хваща. Венци, ти също го поглеждаш време на време. Не господина. Двамата ще се гледате, ще се обяснявате. Обяснявате се нещо. Чаткайте тези копчета, натискайте тези копчета. Ужде, натискайте копчета.